Здравейте хора, аз съм Пресян. Аз съм Никол. И днеска ще пеем една песен на Весо. Ние ще гледаме Весо, вие гледайте нас. Да, и ще я пеем с него. Лампичката ти светна, певеца Весо. Пускай. Да. И хора така. Лампичката ти светна, че за мен ти не си просто поредна. И всичко дам да те взема. Кажи с мен ли си сега? С мен до края на света. Лампичката ти светна, че за мен ти не си просто поредна. И всичко давам само да те взема. Кажи с мен ли си сега? С мен до края на света. За сега добре се получава. Нека не пляска. Друга като тебе няма. Най-добрата гана. Ако ти трябва, ето моето рамо, искам те за мен не само. Искам всичко да ти подаря. Ти си най-скъсива на света. Ето моето рамо, искам те за мен не само. И двама с дълбоко сме ранявали, и двама с теб сме прощавали. Но никой няма да ни раздели. Лампичката ти светна, че за мен ти не си просто поредна. И всичко давам само да те взема. Кажи с мен ли си сега? С мен до края на света. И двамата дълбоко сме ранявали, и двамата с тебе сме разставали. Но обещавам ти, че никой няма да ни раздели. Лампичката ти светна, че за мен ти не си просто поредна. И всичко давам само да те взема. Кажи с мен ли си сега? С мен до края на света. И чао хора!